Здравейте! Казвам се Димитър Ненчев и съм парамедик. Днес ще разгледаме един друг тип турникети. Rapid Stop, предоставени от Camouflage BG. И ще тестваме как всъщност работи този турникет. Имаме истинския турникет, имаме и тренировъчен турникет, който е син на цвят. За целта ще използваме синия цвят. Както казахме, идеята на турникета е да окаже компресия върху кръвоносните съдове и да спрем кръвотечението. Подготвили сме си го предварително, а може и чрез ето тази тока да разкопчаем и да го промушим под крака. В случая ще използвам този метод. Така, слагаме турникета над раната, издърпваме с ремъка. Издърпваме ремъка докато уплътни вече добре и посредством този механизъм почваме да затягаме. Както видяхте, аз видях, затяга много добре, затяга доста плътно, доста здраво. Впечатлен съм дори. Проверяваме за пулс. Няма пулс, значи турникета си е свършил работата. Добре, затяга, впечатлен съм наистина от затягането, затяга доста добре, широк е. Ако трябва да сравняваме широчината, искам да сравня да видя кой е по-широк с един кат турникет. Ами широчината е една и съща. Така че дали този турникет, дали кат турникета, от гледна точка на широчината е една и съща. Но стягането тук, самия процес на стягане, на самото освобождаване, просто хващаме под механизма, отпред и отзад и освобождаваме турникета. Това е. Хоп, разкопчаваме и сме готови.